Защото искам да бъда една от очакваните глътки откровения между закуската и обеда. Защото искам да бъда една от очакваните слънчеви усмивки през деня. Здравейте, скъпи приятели, уважаеми телевизионни зрители. Започват минути за култура на телевизия Черно море. Аз съм Кирил Аспарухов, до болка познат, нали? Още в началото, песенно откровение на едно от популярните мецосопрани не само в България, а и в Европа. Любимата й танго от Пиацола. Вижте. Движение и глъч, Буенос Айрес. Шуми площада, пъхти травая тежко. От музиката на танго препуска в галоп, върти се кончето на пъстра въртележка. Минават, преминават хора, старица подава ябълки от среща. С рисувано око и дървено сърце върти се кончето на пъстра въртележка. Присядат двама влюбени, окаян клетник слага край на битието си човешко. Ти не тъгувай, върти се конче с тази пъстра въртележка. Ще ви разкажа аз история чудесна. Една студена вечер, самота обзе душата ми, кръвта ми беше пуста. Аз, обесилена, едва се влачех. Вървях, в далечината здрачът свиреше с цигулки и ставаше ми все по-болно, все по-тежко. Вървях сама, без светлина, вървях разбита, без мъничко море, без ни един приятел. Видяме кончето от своята въртележка. Самотна ме видя и хукна с мен в тъмата. И от тогава в сърцето ми, самотно, заключено зад моята музика, препуска в галоп, върти се кончето на тази въртележка. Той има нарисувано око. Сърцето му е от полирано дърво. Ти прендеро, ти сполеро, де валеро. Че танго,
Ето това е Станислава Марчева. С удоволствие поканих, защото имам 1000 повода да предизвикам нейното откровение. На третият международен музикален конкурс Art Stars, Звезди на изкуството, един от най-новите и млади фестивали на Варна, посветен на Варна, Европейска младежка столица, тя се класира на второ място в трета възрастова група. Преди това бойни крещения имах с нея в юбилейните концерти на Арсен Ярусов, където блесна със своето танго и Кармен от едноименната опера на Бизе. Да не говоря за фурора, който предизвика в Черпан миналото лято, в края на лятото, когато Никола Манев удостои за специално внимание нейната певческа кариера и певческо умение. Да не говоря за толкова много неща имам, които са свързани с Станислава Марчева, но нека да не издавам всичко още в началото. От вас ще ме ди кажа здравей, Станислава. Здравей. Знам, че е рано за откровение. Обикновено певци, които обикарат Европа и след като свърят концертите, продължават с задушевни откровения, които стигат до рано сутринта и обикновено спът до обяд. Благодаря ти, че уважи поканата ми. До дълго време те гоня за това откровение. И емвам те много енергично. Давай. Защо избра операта за свое поприще жизнено, за свое творческо изявление? Как се появи операта в тебе? Ами, операта ми е голямата любов, мога да кажа, голямата страст и голямото предизвикателство. Аз мога да кажа, че сама си я така открих за мене си, така сама ме докосна и това ще... веднага моите въпроси му топашки. Да. На каква възраст е докосна? Обикновено малките деца, малките момиченца са влюбени в балет. Да стават оперни певици или чалги певици. Говори глупости ясно. Чалга певици или естрадни подобни. Но чакво в опера да изгара още в такава млечна възраст? Не, не. Операта малко по-късно дойде. Аз завърших музикалното училище във Варна със специалност обой. През далечната вече 98-ма година. Обой? Обой, да. Аз ето съм инструменталист, обоист, да. И си родена във Варна. И съм родена във Варна. И малко преди да завърша музикалното училище, така започнах да пея в хоровете на Варна. Именития хор Лидия Душек с диригент Анелия Събева. Преди това в хуманитарната гимназия и може би оттам така започна леко операта да ме налазва и ми избоя, може би, вече след 99-та година. И какво успя да завърши след музикалното училище? След музикалното училище бях в Шуменския университет. Специалност музикална педагогика имам, всъщност, но не съм практикувала. Да. Не. Така, и как се качи на оперната сцена? На оперната сцена се качих именно точно в Шумен с концерти. С множество концерти. И тази кратка форма на изява. Мила Маврова, да, беше тогава там вокален педагог. Имахме доста интензивна концертна дейност в интерес на истината. Все млади, хубави и талантливи хора. И ти реши, че за тебе е по-важно да бъдеш, концертираш певец в сборни програми или в рецитали? Ами да, сякаш ми е по-голямо предизвикателството, по-близък е контакта с публиката, виждаш им очите, виждаш им реакциите и това е много така. Да, но Станислава, знам колко трудно се прави репертуар. И то репертуар, който като го изпълняваш, да грава сърцата на публиката и да ги караш да стават твои фенове. Ами, а ти това успяваш да правиш. Успявам го, да. Ами някак си го усещам, някак си той ме предизвиква. Самия репертуар. Така ли се появи проекта Танго на Варненската опера, драматичен театър с община Варна? Абсолютно, да. Вече имате около 10 издания или повече са? 13-то беше, значи 13-то беше в Бургас, 14-то беше в Созопол. Значи, и сега 14-то се задава през декември, се през декември отново, да. И това ти достава удоволствие. Голямо, голямо. Аз съм влюбена в този проект и в тангото. Европа, на кои сцени си покорявал? Къде си пяла? В кои държави? Питай ме, на кои сцени по-скоро не съм пяла? Навсякъде. Германия, Австрия, Швейцария, Италия, Холандия, Дания. Това означава ли, че си имаш импресарио или... Да, имам си немски агент, който се грижи за мен и имам си български
агент, с който работим и пътуваме доста често. Добре, като ухажват малко повече от Варенската опера, би ли станала част от трупата на Варенската опера или предпочиташ да бъдеш... Аз съм била част от този театър. Да, бях в хора близо 8 години. Да. И мога да кажа, че и сега съм част от Варненската така трупа. Така, но си волна птичка Божия. Но съм артист на свободна практика, да, както дори сега е модерно. Дори извън оперната сцена, извън този репертуар, който градиш, какво те вълнува? Музикално, житейски или... въобще ли, да. като цяло. Ами, опитвам се да обръщам внимание на повече духовното. Като цяло, дори в мене, дори в хората, общо взето това ме... Гледаш ли своите колеги, така наречената конкуренция в техните коронни образи? Това е задължително. Много се радвам, когато даже сме и заедно на сцена, така че имаме си доста хубави контакти, доста хубави емоции с тях, което е... Афинитетът ти към филмовото изкуство? Голямо. Аз съм, както се казва, голяма фенка на киното, на българското също кино. Сега даже като съм във Варна, проследявам. Аз много обичам да провокирам, кирокирам. Да. Провокирай да видим. Събеседниците си. И в незнаен миг, в незнаен час се изстрелвам някакъв въпрос или някакво предложение. Добре, знам, че можеш да пееш естрада, знам, че можеш да пееш арии от опери, от оперети. Обаче не съм те слушал в народна посока. Ох, народното пеене е много трудно пеене. Беше ми много смешно на време, когато бях дете и за първи път видях опери певци, които пеят народни песни, ама то беше толкова смешно за мен да съм го разбирал. А всъщност те са показали една невероятна певческа култура и са издигали български фолклор на още по-високо. Да. И той все повече според мен ще добре, те навлиза. Добре, почти съм те подготвил вече. Да. Успя ли да ти штръкне нещо, да ти штукне нещо в главата? Едно хоплече е така. Наприма виста. Ох, това очите ти блестят, сега... Да. Сега ме връщаш с един наш така проект пак през 2015 година. Не е толкова далечната, когато правихме с Адриана Николова Печенката. Да. Така едни народни ритми в битбокс, но... Ох, една песен на Красимир Кюркчийски. Той ми е един от любимите български композитори. И така съвсем наскоро се бях докоснала до неговото творчество. Но тя е с народни елементи, но пак оперно ще се случи. Нека да чуем. Се ми се струва. Пък аплодисментите достанат за края. Ами, значи, тя е лирична, романтична. И звучи така. Дай ми, Боже, крила лебедови, да аз те аплодирам. И така си отзвучава тази страхотна песен. Не е много трудно за изпълнение. Да, защото изисква много дълга фраза, много дълго дихание. А как коментираш третият международен музикален конкурс, който се включи за първи път? Да,
Това беше по покана на нейния създател, организатор и така мотор Мила Маврова и мой първи вокален педагог. И мога да кажа, че тази година доста, доста високо ниво. Изненада ли Мила Маврова? Изненада, да. Да, успях. И конкуренцията беше много, така, много София, високо ниво. От София, от Пловдив, от Руса, Варна, също мои колеги. Така че видяхме се, попяхме, вдигнахме си взаимно адреналина. И... Имаш ли апетит към някой следващ конкурс, в който да се включиш? Да, за къде? До година съм си набелязала може би 2 или 3. Ами, един със сигурност е в Румъния. Така че ще се надявам и оттам да се върнем с хубави новини. Добре, въпросът, който може да ни ми отговориш, защото е много личен. Нали, казах, че си волна птичка Божия, да. Но до колко си волна, не знам. Не виждам да те стягат годежни пръстини. Не, не, не. Значи волна птичка. Абсолютно волна. Летиш както си искаш и пееш каквото си искаш. Така, не, те ли, не е ли касло на рамото голямата любов? Или още... Голямата любов, ако изключаем музиката. Не, тя е едната страна, да, тя е неизбежната. Да, ако говорим за личен план... Да, говорим за личен говорим план. За личен план, сега да бъдем откровени пред толкова много хора. Може ли да ни отговориш? Ами, айде да си го запазя за себе си. Добре, запазвай го в тайна, но пък имам едно желание, което не можеш да откажеш. Със сигурност. След като знам, че любимата ти героиня от оперните продукции е Кармен. Логично е да изпееш нещо от Кармен. И тъй като ти донесе страшно много твои видеа, аз избрах точно хабанерата на Кармен. Добре. И нека с това да поздравиме зрителите. Аз поисках да бъда тяхното очаквано глътко откровение, към което се присъединяваше ти. Исках да събудя още усмивки в тях, а ти през цялото време беше толкова усмихната. Нека така да завършим с тази хабанера на Кармен и ни пожелаваме неповторим ден. Пожелаваме да са здрави и влюбени. И от екипа на Минути за култура разделям се с усмивка с вас, уважаеми телевизионни зрители. До понеделник, по същото време, с поредна изненада, поредно откровение и с усмивка, задължително.